Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, в изпълнение на предоставения мандат получател за съставяне на правителство, бих искал да кажа, че предлагам структура и състав на Министерски съвет. Министерски съвет се състои от министър-председател, трима заместник министър-председатели и министри. А имената са следните. Госпожа Малина Крумова, заместник министър-председател по управление на европейските средства. Госпожа Миглена Тачева, заместник министър-председател по обществен ред и сигурност и министър на правосъдието. Госпожа Миглена Попчиева, заместник министър-председател по климатичните политики и министър на околната среда и водите. Госпожа Маринела Петрова, министър на финансите. Госпожа Благородна Макева, министър на вътрешните работи. Генерал Запрянов, министър на отбраната. Господин Драгомир Заков, министър на външните работи. Господин Мартин Дановски, министър на икономиката и индустрията. Господин Добромир Симичиев, министър на регионалното развитие и благоустройството. Господин Прошко Прошков, министър на транспорта и съобщенията. Госпожа Сабина Събева, министър на труда и социалната политика. Господин Благомир Здравков, министър на здравеопазването. Господин Славчо Тонов, министър на образованието и науката. Господин Ириней Константинов, министър на културата. Господин Васил Грудев, министър на земеделието, храните и горите. Госпожа Милена Стойчева, министър на иновациите и растежа. Господин Красимир Симонски, министър на електронното управление. Господин Николай Павлов, министър на енергетиката. Господин Мартин Захариев, министър на туризма. Господин Боил Кръстев, министър на младежта и спорта. Благодаря ви. Уважаеми господин президент, бих искал да заявя, че както и предишния път, когато се срещахме тук при връчването на получателния мандат, моя основна цел ще бъде да се деескалира напрежението, да се влезе в един по-нормален тон на разговор между политическите сили, но преди всичко да тръгнем заедно по основните цели, които сме си поставили за преодоляване на кризата, да се избегне конфронтацията по тези теми и да можем да изведем България от кризата, в която се намираме. Убеден съм, че Министерския съвет и състава на Министерски съвет, който предлагам, е способен да направи това нещо, да преведе България през тази криза, защото всички имена тук, може би част от тях да не са познати на широката общественост, но са много добре познати в средите, професионалните среди на всеки един от тези специалисти. Те са с изградена професионална кариера, в повечето случаи при всички стъпала на съответните структури, работили са включително и на високи отговорни постове, т.е. биха могли много бързо да заработят ефективно, за да можем да бъдем, без да губим време, да се заловим с основните кризи, които са гласуване на бюджет, стабилизиране на инфлацията, стабилизиране на цените, работа по плана за възстановяване и устойчивост, Шенген и еврозоната, които е една голяма болка по отношение на европейската и евроатлантическата ни интеграция. И всичко това трябва да се случи в един много кратки срокове. Убеден съм, че тези професионалисти, които са отдалечени от партийна, ярка партийна отсветка, ще могат да направят това в изключително кратки срокове. Аз се поздравявам за това, че изпълнихте в срок вашия ангажимент да представите структура и състав на Министерски съвет. Разбира се, сега предстои не по-малко леката задача да търсите подкрепа в Народното събрание. Затова по най-бързия начин, в изпълнение на член 99 от Конституцията на Република България, аз ще отдам още днеска указ, с който ще предложа на Народното събрание да гласува вашата кандидатура. И ви желая успех. Благодаря. Благодаря на медиите.